Добро утро, Бургас, започва с утрешния блок на телевизия канал 0. Днес е 11 септември, една изключително важна тема за целия свят от 2001 година. Всъщност днес се навършват 17 години от най-големия терористичен акт, извършван някога срещу човечеството. Тогава всъщност се промени света и нашия начин на живот. Колкото и далечни да ви се струват колите-близнаци, които вече не съществуват, Съединените щати, след като самолети, отвлечени от терористи, ги разрушиха, тогава умряха над 3000 души. Жертвите на това невиждано до тогава престъпление срещу човечеството, което някои твърдят, ето ден днешен не е доказано от кого точно защо и как е извършено. Всъщност промениха света в посока на това да се научим да живеем с тероризъм. Още тогава прогнозите бяха, че светът все повече ще се среща с лицето на терориста. То се променя през годините, начина им на действие, а ние се опитваме да живеем с този страх, който пък те се опитват ежедневно да ни насаждат. Не знам дали във връзка точно с 11 септември, през последните дни. Европа отново стана жертва на множество посегателства, тъй като знаем заради затягането на режима по летищата и по-големите обекти, които в момента много по-строго се охраняват. Терористите промениха подхода си срещу човечеството. Сега за тях е важно, дори ако могат да намушкат един или двама души на улицата, за да напомнят за своето зловещо лице, за да ни накарат да живеем. В страх. Как ще се променя света от тук нататък не е ясно и какви, какъв нов достъп ще търсят до нас терористите. Ясно е обаче едно, че тяхната война срещу нас, мирните хора, няма да свърши, поне докато има война и интереси на милиардери по човечество, срещу човечеството. А такава война със сигурност ще има. С тези думи започвам и всъщност прехождам към нашата тема тази сутрин войната срещу войната по пътищата. Нашата българска си война. За щастие, България по едни или други причини е пощадена от множество терористични актове, макар че точно Бургас също стана жертва на такъв. А на летището в Бургас, летище Сарафово. Войната по пътищата обаче у нас отнема много повече жертви, отколкото тероризма и а, то в повечето европейски държави. Михаил Попов от Института за пътна безопасност ще бъде тази сутрин на гост в студиото по темата. Института, който беше създаден от неправителствени организации, от свободна инициатива, а сега вече е признат за официален орган и от правителството. Престои ни и прегледа на печата. Сега започвам с новините тази сутрин. Започвам с тримата нови министри, които обявихме още вчера. Тоест, обяви ги лично Бойко Борисов, но за да опознаем лицата им, тъй като те все още не са прияти официално. А вече са ясни имената им, имената на тримата нови министри, които ще оглавят Вътрешното, Регионалното и Транспортното министерство. Три министерски поставки и трима нови министри ще бъдат гласувани от парламента в четвъртък. А повода? Точно войната по пътищата. Това, което е тема и на разговора ни тази сутрин. След заседание на Коалиционния съвет, премьерът Бойко Борисов представи пред медиите бъдещия министър на транспорта Александър Манолов, който в момента е заместник министр на економиката. За регионален министр е предложена Петя Аврамова, депутат от Герпи Виж, заместник кмет на Враца. А главният секретар на МВР е Младен Маринов пое Вътрешното министерство. Новите министри са добре познати имена. В редиците на ГЕРБ, а и в администрацията, а, както вече ви е съобщих, очаква се в четвъртък да бъдат гласувани предложенията за тримата нови министри. В Руския източен военен окръг започнаха най-големите военни учения в историята на постсъветска Русия. В ученията, наречени Изток 2018, в Руския далечен Изток, участват над 300 000 войници. Над 1000 самолети, хеликоптери, дронове. 36 000 танкове, бронетранспортьори и други бронирани машини и тежка техника, над 80 кораби и помощни съдове. Това съобщи официално руското Министерство на отбраната. Оттам оточняват, че това са най-големите военни учения в Русия от 1981 година, ученията продължават до 17 септември. А в тях участват. И военни части от Китай и Монголия. Сега поглед към нашите теми, а именно туризма. Туристическия сезон в Созопол продължава и през, през септември. Надяваме се на още хубаво време, тъй като и туристите не бързат да си тръгнат от нашето Черноморие. Созопол е пълен с туристи, повечето от които в момента са български групи. предпочитат да почиват на море през септември. Причината за това са ниските оферти и спокойствието по плажовете. За българите Созопо е един от морските грачета, които предпочитат винаги за почивка. Освен плажовете, градът има и богата история, с която привлича всички туристи. И хората са с много голямо желание, както виждате, над 50 човека. Това са повечето хора в пенсионна възраст, които идват и с желание си припомнят младите години, когато са минавали през града. Само, че сега с екскурзовод, за да им разкаже историята. И така малко по-да се запознаят с историята на този древен един от най-древните градове и може би един от най-красивите по нашето Чорномори. Много красив град. Прекрасен, благодаря ви. Се идва тук. Повечето от туристите са категорични, че биха се върнали отново в Созопол заради красотата на градчето. Доволни това лято от сезона са и търговците на български сувенири по централната улица на Созопол. И тази година туристите предпочитат да си тръгнат от тук с български сувенир. Най-предпочитаният подарък е масло или сапун от българска роза. Иначе се купуват. Българските сувенири се купуват. Е, това е всичко българското, е, където го гледат. В Созапа очакват сезона да продължи до средата на октомври, ако времето позволява. Резервации по хотелите в Морския град има до края на месеца. Автобусните превози може да поскъпнат с 5%. А повишението ще стане факт, ако не бъдат отменени новите екотакси за камионите и автобусите. За това предупреждават превозвачи, новият налог ще се плаща при регистрация. За ново превозно средство над 3,5 тона таксата ще бъде 938 лева, а за такива превозни средства над 10 години таксата скача над 2325 лева. Ще сезираме Върховния съд с искане за спиране на тази наредба заради много сериозни вреди. Нашите очаквания са, че за година от товарните автомобили и автобусите ще бъдат събрани 10-12 милиона лева, а може да достигнат и 15 милиона лева. Това ще удари малките и средните фирми. Това предупреждава изпълнителният директор на Съюза на международните превозвачи. От бранша поискаха също да има санкции за пътниците – които не слагат колани в автобусите, след като те станат задължителни. От бранша предупреждават, според мен наистина резонно, че дори и да поставят колани в автобусите, те не могат да задължат пътниците да си слагат тези колани, а според закона на санкция при проверка подлежат само превозвачите, ако пътника не е с колан. Всъщност, всеки пътник също трябва да носи отговорност за собствения си живот и здраве и също да подлежи на санкция, както е, например, вече в автомобилите. Кой ще прави последващия контрол, тъй като не е възможно водача по време на движение да остави превозното средство и да тръгне назад, за да проверява кой си е поставил коланите. Липсват и стюардеси, както е в самолетите. Сега поглед към а, рибата, която а, този сезон всички очакваме с нетърпение, прясната рибка от рибарите. Оказва се обаче, че все по-малко риба има в морето, а дори четири вида са почти на изчезване. Рибарите очакват все пак по-добър улов на паламут през октомври. А, и през това лято рибарите са продавали риба директно от лодките си, но признават, че улова е бил много по-слаб от минали лета. На пазара в момента килограм паламут струва около 10 лева, а килограм сафрит се продава по цена от 6 лева. Георги Червенков е на 60 години, трето поколение Созополски рибар. Откакто се помни, се занимава с рибарство. Лятото е мъртъв период за рибата. Рибата сега започва. Казваме октомври месец. За сега пазар е много слаб. Нещо хората отвикнаха да едат риба. И сега фаща ми, фаща по стотина парчета на ден. Кога стотина, кога 50, но има. Някои от лодките се връщат с по 100 кг риба на ден, но има и такива, които не улавят нищо. За това в морето е нужен и малко късмет, разказват старите морски вълци. На всяка трепеза да има, да се чувства изобилието. Сега в момента паламут. Фаща паламуди, хубави паламуди са, обаче има един проблем, че водата е топла. И рибата е малко мек. Но е хубава. С изключение на днешния ден, тъй като има вятър, освен Среблов, Георги предлага на гостите на Созопово и разходка с атрактивната си лодка, носеща името Санта Мария. Идват известни артисти, ядени и пиени, така, къпани. Рибарите се надяват и тази година през октомври улова на Паламуда да се засили още повече. Морските хора се надяват и времето да се задържи хубаво по-дълго, за да могат да влизат в морето. Защото с улова, който хванат сега през есента, ще трябва да преживеят и предстоящата зима. Да, хубаво е, сезонът още продължава рибарите очакват паламуда, а туристите все още не си тръгват. Другото, което е много актуално и присъства ежедневно в новините, са различни теми, свързани с настъпването на новата учебна година. Сега поглед към облеклото и униформите на учениците. Знаем, че в първият учебен ден често се превръща в истинско модно дефиле на това, кои родители са с повече възможности Униформите в България навлизат все повече, но въпреки това има огромна разлика в облеклото на учениците и техните аксесуари, така да се каже. В Германия, например, няма задължителна единна униформа за учениците, както е в Англия там в хайскул задължително децата са с една и съща униформа. Въпреки това в повечето училища съществуват правила, които трябва да се спазват от всички ученици. Какво може и какво не бива да се носи? Всяко училище има право самостоятелно да реши какви правила да въведе по отношение на облеклото. Най-консервативни са католическите и частни учебни заведения. Това, което виждате в момента, всъщност не са униформите на учениците, а три от най-уникалните училища в света, там където за учениците са създадени най-добрите условия за да учат и да се образоват. Това са трите най-уникални училища в света. Удобство, комуникативност, свобода и а, много креативност за всичко това. А, те дават възможност на децата и превръщат училището в любимо място за повечето деца. Можеше да видим още малко от клипчето, но няма значение. Бързаме нататък. Към прегледа на печата, тъй като ни очаква важна тема за разговор тази сутрин войната срещу войната по пътищата. И сега продължаваме с прегледа на печата във вторник, 11 септември, а поглед най-напред към регионалния черноморски фар. А всъщност националните вестници може да оставим за по-късно. Черноморски фар няма кой да бере гроздето. Демографската криза удари и озарството. А, да пие вино, всеки има желание, обаче да бере гроздето няма. Масовия гроздобер набира скорост с него и проблемите с набирането на работна ръка, която да е готова да обере гроздето съвестно и да го сложи в шарапаните. Много трудно се намира работна ръка. Голям проблем е не само тук за Бургаско, навсякъде. А това се жалва Параскева Янева, административен секретар на регионалната лозаровинарска камера. Фолклора в бранша разказва, че някои от лозарите са готови да хранят работниците и да ги обгрижват, едва ли не да им осигурят всякакви удобства, само и само да работят в масивите. Тук бих добавила, това обаче е само фолклор. А на страница трета, още много интересни теми. А, платформата е стол, обхвана всички общински училища в Бургас. А, всъщност, за това говорихме и вчера с Йорданка Ананиева, заместник мът по образование, а, за този шанс на родителите, които могат да заявят а, меню а, онлайн за своите деца в а, общинските училища, а, дори да си платят а, таксите и да бъдат спокойни, че децата им ще бъдат нахранени с топла храна в едни уютни училищни столове, които всъщност самите деца вече наричат училищни ресторанти, защото условията в тях са толкова добри, така разказа Йорданка Ананиева, че така, понятието училищен стол остава в миналото. Те вече са училищни ресторанти. Пожарникарите честват професионалния си празник средица събития, по утвърдена традиция огнеборците отбелязват събитието с седмица на пожарната безопасност от 10 до 14 септември. Тя вече тече. 24-часово наблюдение в спешното отделение на Умбал Бургас вече а, действа. И трима софиянци станаха жертви на септемврийското море. Морето продължава да е много опасно. Завършвам се една изключително неприятна тема на черноморски фар, за което се извинявам. Но това, което се е случило в Созопол, наистина е ужасяващо и все още няма кой да се противопостави на всичко това, а хората пострадали от подобни постъпки нямат много начини да действат, освен да тъгуват и да плачат за своите домашни любимци, както е с Атанас Николов от Созопол. Той е имал породисто куче порода Алабай. Изключително добро, тихо, поне той твърди така. Той описва кучето си с много любов, печелило медали, породисто животно, много рядка порода, Алабай. Изобщо специално животно, което той е държал само в къщи, не го е пускал на двора, само си е стояло вътре в къщата на никого не е пречело и шум не е вдигало. Тези кучета наистина не са шумни, не лаят много. Как се е стигнало до това, че в крайна сметка са отровили това невероятно животно, наистина, красиво, умно, почти като човешко същество. Не знам какво друго човешко същество би могло да постъпи така, а, всъщност на Атанас Никол се е наложил да пътува, едно нощ е отсъствал, иначе той изобщо не оставил животното, и за нещастие забравил прозореца на банята, отворен. Той предполага, че оттам съседка, която очевидно е имала така нещо против кучето да живее там наоколо, не знаено защо, това наистина е Понякога е необяснима злобата на хората. Е отровила кучето, което е издъхнало фацки мъки, тъй като а, му е бил хвърлен антифриз. А, дали е точно така и как е станало, а, човекът само може да гадае. Тъй като той не е намерил никаква отзивчивост от а, полицията в Созопол, а, там не са реагирали изобщо, сметнали, че това е маловажно за тях и не са направили никакво разследване, никаква проверка. Действително полицията в Созопол а в момента, а и по Черноморието е много претоварена заради сезона и изобщо. Но кой трябва да реагира при такива случаи и кой трябва да защити животните? Това продължаваме а, да се питаме. А, прословутата зоополиция я няма. Ако тръгнеш да я търсиш, никъде я няма. А в крайна сметка от Черноморски фар са посъветвали човека да се обърне към Петуреално управление. Там са му обърнали внимание. Жалбата е приета. В Созопол вече полицията също са склонили да направят проверка. Дано има някаква реакция, защото не може така да се убиват подобни същества, които наистина са толкова близо до нас и толкова много може да ни нарани една такава необяснимо злобна, чудовищна постъпка, която не отговаря на това, което ние се наричаме човешки същества. С това приключвам прегледа на регионалния печат, т.е. на черноморски фар. Оставаме националните вестници за по-късно. Сега в студиото очаква Михаил Попов от Института за пътна на безопасност по Една тема, която съм поставила твърде общо, тъй като има много аспекти войната срещу войната по пътищата. Това е добро утро, Бургас, във вторник, 11 септември, денят на една огромна човешка катастрофа която се случи в Съединените щати, свързана с тероризма и която промени света. Но както и започнах тази сутрин, ние си имаме нашата война, войната по пътищата в България, която продължава от много години и, можем да кажем, Мишо, продължава неуспешно. Здравей, добре дошъл в студиото, казвам на Михаил Попов от Института за път на безопасност добре. Бургас. А, не знам а, дали приемаш а, това, всъщност този извод, че а, войната срещу войната по пътищата у нас е изключително неуспешна. Губим я, сякаш. Ами... Има ли напредък, а, всъщност от колко години вече а, ти си в тази война? Ами, аз от доста години вече се занимавам, но по отношение на войната по пътищата искам да кажа нещо. Значи, преди време а, една жена беше писала на нашата страница да спрем да говорим за войната по пътища, защото по този mm -hmm. начин ние самия предизвикваме. Аз а, си мисля, че ние предизвикваме с държанието си, но нашето държание е следствие на държанието на всички хора, всички, no, които са да. в движението, е следствие на неработещата система за път на безопасност. И ако наистина а, открием един фонд срещу тая война по пътищата, тя тогава ще спре. Ако само продължаваме по същия начин, по който сме работили до момента, тя намалява, а, нали жертвите намаляват единствено заради, а, примерно, на места по-добрата инфраструктура или по-добрите технически способности на автомобилите. А има ли наистина на места а, такова намаление от Не, се... има, има и още един фактор, който влияе на намаляването на а, войната по в, а, на по пътищата в България. Това е, че намаляваме като нация. А, да, <съща> според мен, той може да, да, да въобще не, не бива да се подрежда на последно място, тъй като другите два фактора, които отчете, по-добрата инфраструктура и по-новите автомобили все още твърде трудно се забелязват у нас. тя, е но тя е на, на места, на, именно, на много малко твърде места. малко места. И а, като цяло, а, така, общата смъртност, така да се каже, а, броя на тежките пътно происшествия не намалява, поне според статистиката. Ами, така е, не намалява. И ние от института даже излязахме с а, едно становище, а, което беше направено следствие на наши допитвания до различни институции, а, с което ние доказахме, че а, самата статистика дори не е правилна. Не е вярна. Да, защото има там е един много важен момент. Защото се вади един брой жертви и ранени. От другата институция, например, Министерството на здравеопазването се вади друг, съвсем друга статистика. А, и точно с това нещо, това е едно от нещата, с които ние доказахме, че няма а, никаква а, координация. координация между различните институции и точно за това а, ние искахме да има единен орган, който да се занимава само с това, с безопасността по улиците, той да, да събира цялата информация, този орган да анализира и той да казва какво трябва да се, да се случи с... А, сега ще кажем за този орган, но нека да уточним този момент, с който се разминават Министерството на вътрешните работи и Министерството на здравеопазването. Той е много прост, но както много прости и логични неща обягва от вниманието и на статистиката и на управляващите. А именно, Министерството на вътрешните работи отчита този, който е загинал на пътя, а много хора умират после в болницата. Ти всъщност, в Министерство на вътрешните работи има си някакъв период, в който те получават информацията след това. Но а, има и нещо друго. В Министерство на здравеопазването, а, информацията, която получихме от тях, а, те водят статистика на всеки един влязал човек в болницата, който е влязал следствие на а, пътен Катастроф. инцидент. Да. И а, съответно не се води статистика на тези, които са освободени веднага, защото им няма нищо, а на тези, които са останали на Да. Тоест, по тежките случаи. Да. Тоест, тоест, може да се вярва на статистиката на Министерството на да е здравеопазването, но тя не се стикова достатъчно с Министерството на вътрешните работи и, и с статистиката официалната. Получихте много опреци, всъщност, може би, първо да, да кажем, кои са в Института за пътна безопасност. Кои обединихте усилията си? За пореден път, разбира се, ние легитимирахме института, още когато се сформирахте съвсем свободно, демократично, както се казва. Но това бяха различни неправителствени организации, които наистина от години са вътре в темата. Ами, от Привлякохте после експерти. Доста влязахме някои от организациите, които, нали, които се занимаваме с пътна безопасност, като нали, нашата фундация Безопасни улици от Валя, която нали, аз и продължавам да бъда част от нея и съм секретар на тази фундация. фундация. <coughs> Също в. София има една много сериозна организация, мрежа за инициативи и решения. Значи тези млади хора а, представят готови решения на властта, които просто трябва да се вземат и да се приложат. А и, кои са те, тези млади хора? Ми, те са млади хора, които не са, а, не са обвързани политически. Даже някои от тях успяха да влязат и в Общинския съвет в София, доколкото разбрах. А, Хора, и, които се вълнуват да, от да, проблема са, да, са и не искат хора, да живеят по този начин. Да, и те са различни, с различни професии, да. такива каквито сме всички в euh, Института за пътна безопасност. А, а, Интересното е, че за краткото време на нашето съществуване. <сък>, няма и две години. Нет, няма две години, няма една, една година. Няма една, още. няма, да. А, ние имаме а, над 60 експерта събрания, в различните сфери на пътната безопасност. И може да се каже, че а, ние станахме като а, една организация, която а, всъщност няма такава организация с толкова, това исках да кажа, няма такава организация в България с толкова много експерти. Да. А, и, Експертизата, която нали, показваме на, нашата, на нашия сайт в интернет и която изпращаме постоянно като становища и като анализи <към> до различните институции, е, показва различните проблеми в е, държавата по отношение на пътната безопасност. И, и е, може би сами, самата катастрофа, която е, се случи, тя стана малко след като ние... Говорим за слоги да, и 17-те жертви. Да, да е, тя се случи малко след като ние е, бяхме изразили становище, което бяхме изпратили пак да. до различните институции. За, за този, това за този, място. За този път София Мезра. И специално част от приложените материали бяха точно за да този участък около услуги. Да, с това всъщност и... на шумя, казано да, в изведнъж, добрия смисъл на думата, вече. изведнъж ви забелязаха, да. видяхме в репортажите ваши експерти, които бяха на място и наистина демонстрираха а, как могат да бъдат в помощ, как може да се реагира а, бързо и дори не бързо, а превентивно, както случая сте а, показали, само да е имало кой обаче да, да така реагира. Така защото а, администрацията в България не обича промените. Няма значение кои са на власт. Самата администрация не обича промените. Тя се е свикнала да се работи по един начин и много трудно се променя. И много а, бавно реагира. Изключително бавно реагира. тежка машина, за която а, всъщност най-страшното, което така се коментира напоследък, че са изключително... Там са неподготвени хора. Всички знаем, че там са повече връзкари. Казваме си го в прав текст. Там ги назначават братовчет ми, приятелката ми, Леля ми, свако Хора, които наистина са от една стара система, тежка машина, която не може да реагира. Но това е така една друга тема. Връщаме се към този инцидент и разследването, защото той наистина е много знаков, толкова много жертви от такава катастрофа не е имало отдавна, въпреки че инцидентите с автобуси са действително много на територията на страната и всички пътно-транспортни инциденти. Какво демонстрирахте всъщност с тази ваша първа намеса, така по-публична, какви станаха изводите в крайна сметка от паралелното разследване? Което направихте ами, от института, друг въобще. Значи, до сега винаги, като когато се случи някаква катастрофа така по-сериозна, винаги се насочва вниманието към шофьора. А, ние преди като фундация, като Фундация Безопасни лица от Валя и, и други организации също, сме се опитвали да насочваме вниманието, че не само шофьора е виновен, когато стане някаква катастрофа. Има много други фактори. Дори и самия факт, че а, обучението и изпитите за шофьорите не са както трябва, дори това също е От там причина. Оттам да се започне. Да, но в случая, специално с тази катастрофа, а, ние насочихме вниманието към инфраструктурата. В нашето поручване, което бяхме направили преди това... А, бяхме изложили всичките тия проблеми, които излязаха и след това, след като се случи катастрофата. И ние се опитахме да насочим вниманието към а, тези проблеми, че, защото самият факт, че там на този път има много пътни инциденти, а, показва, че там има някакъв проблем. И а, може би за първи път, след като се след като се случи тази катастрофа, за първи път обществото и медиите и всички заговориха за някакъв различен проблем от шофьорите. И да, вниманието... Най-лесното да се обвини да, шофьора... Се вижда, че и да... наистина, когато се случат катастрофи, винаги, винаги има няколко фактора. Дори и шофьора да има някаква вина, но вината а, става или и заради друг шофьор, или заради конкретни ситуации и конкретни проблеми на пътя? Както е било в случая, имало е множество сигнали там, много, шест... дори от МВР се подавали сигнали и никаква да. реакция. Това пък как можем да а, коментираме, тук в случая Агенция пътна инфраструктура, какво смятат експертите на института, те как са реагирали, защото а, те до края продължават да твърдят, че всичко е наред с пътя. Ами. Да твърде, продължаваха да твърдят, но в крайна сметка започна ремонт на пътя. Да, въпреки, Това, че беше блестящ. Най-интересното беше, че след ремонта на пътя, там който нали, е нов път, uh -huh. место самия ремонт, защото самото задание за да се направи ремонт на този път е да се направи по-безопасен. А в същото време, след ремонта на пътя, се слагат знаци за ограничение 40 км в час което означава, че а, хората, които отговарят за този път, институцията, която отговаря за пътя, е била наясно, че след ремонта този път не е станал по-безопасен. Абсолютно. И Изводите по този, пак начин, по този начин те са решили явно по някакъв начин да предупредят шофьорите. Но виждаме, че не е било достатъчно. По някакъв начин, който а... Не мислиш ли, че това също е масова практика в цяла България? Слага се на ограничение от 40 км, измиват си ръцете институциите да, и, и всеки сам си е виновен, да, шофьора и казват, е виновен. Нас, си да, си гледали, да, шофьора и, да, и да се е карал. на ли Да, да е карал внимателно. Масова практика е това. Да, а пък в същото време... Излязаха а, и други неща, че мънтинелата е сложена по-навътре, че става стеснение, че шофьора и да иска не може да се движи в сво... собствената си лента. Влиза в насреща. И, и не знам, като излезе а, цялата експертиза, която се прави от държавата, а, може пък да се случи, че, да, да излезе, че точно в това време е имало насреща кола и шофьора може. Не, това са само предположения. предположения но, разбира но, се, тече всичко, всичко се върти вече около проблемите, които има на пътя които вече са поставени и които до сега да. наистина като че ли всички съвсем удобно, да, дори, удобно пренебрегваха. Дори, дори структурата на асфалта. За която на асфалта от много пък... години се говори, че има проблем с да. структурата на асфалта, нали, то на, на доста места нали в България да, да, да. и то по нови, а, новопостроени пътища, но това се си остава. Също се приема в реда на нещата да, да си внимават шофьорите да, да карат с 30 км. Няма, няма на нов път да. ще караш ти с 30-40 км в час, просто защото АПи, АПИ твърдят, че всичко е по българския стандарт. И има такава формула. Това нямало никакви нарушения в сместа а, поставена ами, на асфалт. А защо мога, има? Не мога точно, защото не съм такъв специалист. Чух и такова М... изказване от страна да. на АПИ, че а, сместа поставена отговаряла там на някаква си формула за такъв да, тип но... ненатоварен път. Да. Те си различни категории са Именно, пътища. Именно. Които там... ги оправдават да. напълно. Ами... Защитава ли според теб а, закона Агенция пътна инфраструктура и там не е ли също едно от най-доловераджийските ами, места мисля, мисля, че в България? Ако прокуратурата и българския съд си свършат а, работата, а, би трябвало да има доста наказание по цялата верига. АПИ. Не само АПИ, и всички други институции, които mm -hmm. имат отговорности специално по този път. А, но. Пак стигаме до това, което ние предлагаме като институт за пътна безопасност. От много време. Няма начин да се случат нещата, ако няма един орган, който да отговаря. И този орган да носи цялата отговорност. И ако докато не се направи това нещо, цялата отговорност ще се размива между институциите и ще се случват такива. Тук пак да уточним, за да хората не си помислят, ето ги тия сега искат да, тук да станат единния орган, въобще не говорите за института no, за път на безопасност, не, значи, това, вие което, сте орган, който иска си, да помага. Да, ние сме си организация, която и продължаваме свободна, да, да си бъдем да. организация, която като ние пълни си имаме а, нашите различни професии, нали, с които работим, и се работиме, се занимаваме и това, което правим нали, като институт за път на безопасност, ние го правим в свободното време, но... И пак, въпреки, че го правим в свободното време, ние успяваме да покажем проблемите. Тоест, правите го по-отговорно. Има по един орган, който само с това нещо да се занимава. Защото в момента какво се получава? Всички, които имат отговорности за пътната безопасност, взимат решение по пътната безопасност, но между другото. Значи, да вземем един депутат, например. Защото Нали, нали? И той има отговорност, да. Един депутат. Ето сега ще коментираме кове оставките. Депутата кове, нали, законите, там се решават законите. Да, той ги измисля. Ими, извиняйте, но депутати не са специалисти по път на безопасност. Значи, самите закони дори са приемат от хора, които не са специалисти по път на безопасност. Тук, тъй като спомена закона, моля те да а, отново да припомним, имахте точно от института, по закона, който там беше разделен на три, че не знам какво, не знам що, за да бъде по-детайлен, по-коректен, по-точен. Никъде и в, в ните, нито една от трите части не се споменава, че запътно транспортен инцидент може да бъде фактор. Лошата инфраструктура. Имаше ли такова нещо? Никъде а, не се споменава. А, така е. Да, а интересното е, че в а, стария закон ги има. В сега действащия закон ги има, mm -hmm. и А, а сега скам, са премахнати. Да, аз искам да насоча вниманието към нищо друго. Значи, а Ма, това е седмица, много важно. Това е в посока, да, че те, закона да, закриля, да, да, е. закриля отново тези хора да, а, от а, а, тези обществени поръчки, да, които крадат парите и не си свършват работата. Така те е. са невинни. Те винаги са невинни. Да, да, да. Това така. е изключително важно. Така е, но аз мисля се, че ще мине доста време, докато бъде прият закона в този, по този начин. Mm -hmm. а, защото този, тези три закона всъщност а, а, различни министри го представиха в а, няколко от големите градове в България и на всякъде където отизаха им се показаха много проблеми в този закон и много да. недостатъци. И надявам се да, да бъдат изчистени всички тези а, проблеми, които има вътре в, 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 в тези закони, в тези проекто-закони. И е, кога се очаква в... да бъде прият най-после този .е. закон? То трябва да мине на комисии, на Народното събрание. Няма да е там, скоро. А, аз исках нещо друго да кажа, че да. миналата седмица трябваше да бъдат гласувани Uh, Промените в закон за движение по пътища по отношение на видеорегистраторите, коланти и така нататък. След, следствие yeah. пак на uh, този пътен инцидент. И, и преди това uh, също имаше. Значи, в България, когато видим някакъв проблем, най-лесният начин е да променим закона. Uh, в uh, чужбина нещата се правят по малко по-различен начин. И дори някой, ако се интересува, може да влезе в нашия сайт Институт за пътна безопасност и да види един. То всъщност даже не е анализ, то е а, а, написано е от а, един от нашите експерти, който е в България, който е в Штатите и работи в Американската автомобилна асоциация. А, този човек показва по какъв начин са направени нещата там. По този начин са направени в много европейски държави нещата. Там по отношение на коланите и е, видеорегистраторите няма текстови в закона. Всичко е следствие на това, че застрахователите искат да плащат по-малко е, обещетение на пострадали. Значи, имаш колан за страховката ти пада. Нямаш колан за страховката ти дига. Имаш видеорегистратор за страховката ти пада нямаш видео или статус за страховката си съди. По този начин наистина, са направили е, нещата. е логично. И, и не само за това. Значи, ние от доста време говорим за системата Бонус Маус, която трябва да бъде въведена от застрахователните компании. Очудващо е, че още в началото на тази година беше обещано, че още година беше обещано, че в началото на тази година тази система ще влезе. Да, и ще почне да действа. Да. Ими, я. Е на средата тази... на годината, още и няма. И според теб, па, защо и... се бави? Тя също изглежда всичко не, много просто. Не мога и аз да се обясня, защото а, застрахователните компании са, са тези, които имат интерес. Да. И, и дори всяка една застрахователна компания, която реши да го въведе... Първа. С... Да. да, първа. Си мисля, че, че ще спечели от това нещо. Защото когато ти събереш в а, една компания хора, които са с а, шофьори, които са с нисък а, а, риск, рисков риск, коефициент да, да го наречем някакъв, да, ти ще плащаш по-малко да. обещания да. след това и ще си на много по-голяма печалба. Да, понякога нещата, които се случват у нас, имат друга логика, обаче необяснима, някаква така... по-сложна. Не се знае наистина, но така или иначе, а, да, тази а, тема също е, а, тази сутрин а, коментират тук и от автобусни превози, до голяма степен а, опира и до личната отговорност, нещо, което също сме а, говорили, че Българина също трябва да се научи, да поема и личната си и, отговорност значи, в тази българина, война. Българина, по за да се научи. Трябва някой да му сложи вилата. Както е всъщност и в Америка и навсякъде да, света, всекъв, те там, не са по света. Там хората не са се родили на учени. Именно, не са по-разумни от нас. Една Холандия, която винаги даваме пример, когато стане въпрос, например, за пътна инфраструктура. Mm -hmm. Нещата са се случили след като холандците са почнали да дават страшно много жертви. В пъти повече, колкото ние даваме в mm момента. -hmm. И хората са наизлезли по улиците. Родителите са почнали да защото много деца са почнали да загиват. Да, загърят. да, те, те са Родителите са почнали да излизат, да се слагат масите по средата на улицата, събират се комшии, нали, да. Обществото, да така наречено, на за което сме автомобилите, за да се промени цялата организация на движението. И оттам нататъка, буквално за много кратко време, се променят всички закони. Променя се цялата настройка а, към альтернативите на транспорта. Правят, започват да се правят... Просто го, а, самата държава го приема като политика. Променят се цялата транспортна политика. От там нататък за много кратко време инциденти им падат в пъти. В пъти. Това е наистина показателно. В, в различните държави нещата са направени по различен начин. Ние можем да вземем, ние имаме шанса да вземем най-доброто от всяка една държава. Тъй като то вече Готово, е Готово, направено, да. Например, аз мога да дам в примери с всяка една държа. Например, в Швеция в края на миналия век са решили да въведат визия нула. Това е да се, така да се конструира пътната безопасност, че след всичко се работи в посока да има нула жертви на пътя. Mm -hmm, да. и, а, сте... Но първо, преди да се стигне до това, те са първата държава, която създава такъв орган, Едини... който да носи цялата отговорност, който да. Да, да анализира цялата ситуация в страната и, да... и, и Швеция в момента е на първо място сред държавите с най-малко инциденти по пътищата. В крайна сметка винаги опираме и стигаме до това кой да поеме отговорността. Оказва се какво, че първо тръгва от обществото, което първо се надига и иска от управляващите наистина Колкото да се поеме е отговорността. И след това политиците, защото политиците трябва Ама да отговорност. Ама те политиците да нищо не правят без да ги натиснеш. Това българите ани, не можем да разберем. Ами така е. Ако няма натиск, е. не може да, да очакваш нищо от никого. Това така, е не, простата е, ето, логика. В да. момента, Нали, това, което се случи в, нали, с тази катастрофа, ако ние не бяхме излязли с тази експертиза да. преди това, нямаше да се обърне внимание. Ако на не се вдигне проблеми. на такъв шум, действително, ако не присъстваха там много от вашите експерти, които са независими, може би това плаши до голяма степен институциите, защото те са свикнали едни други да се прикриват. Това е другия проблем. Те иначе не са координирани, ама много добре се прикриват едни други бездействията си. А, и а, може би тази, тези независими наистина експерти, които там присъстваха през цялото време, медиите им даваха, а, наистина медиите ви дадоха глас много там на място, а, на вашите експерти. А, действително Али, много неща може би нямаше да излязат наяве. Лошто е, че а, стремежа към по-голяма печалба надделява над а, стремежа за по-безопасен живот. живот. Към стремежа за живота, което е изумително, но е един от българските феномени. И, и пак казвам, ако няма натиск от тези, които най-често са жертви на пътя, обикновените хора, дето те нищо не печелят от това, <същи> както АПИ и там техните хора, ако няма натиск, няма какво да се случи. И да кажем, в крайна сметка, за, още за работата на института и посоките, в които ще бъдат вашите акценти първо, в момента... А, Имахте си конференция скоро а, Да, ръб, работим а, по организирането на една международна конференция, която ще бъде на 10, 10 месец, 10 октомври, в 10 сутринта, в интер В София. В София, да. А, където а, ще дойдат експерти от а, доста други държави, които ще ни покажат по какъв начин при тях са започнали да се случват нещата. И как могат да се случат при Просто нас. правим всичко възможно, да ги доведем. Ние всъщност сме влязли в връзка с доста от тях, те са... От кои държави ще така? С... Ами Швеция, Германия, Швейцария, а, сега, защото колегите от София се занимават повече да. с това, нали, да не но това са все държави, част, които са в. С много високо ниво да, на безопасност много... на пътя, да. Да, да а... като говорим за ниво, а, при нас е четири пъти по-голяма възможност да загинеш при пътно-транспортно происшествие, отколкото в тия държави. Четири пъти. Да. да. Повече цифри а, в момента не са, не са необходими. Ще поканите ли представители на властта? Кой поканяли очаквате вече. да дойде. Абсолютно всички сме го поканили. Лично е и президента, лично е поканен и министър-председател и всички институции, които имат отговорности по пътната безопасност, са поканени вече. Има ли реакция от сина? Значи, за сега сме правили няколко такива конференции, но на не международни. Да, като правихме в. Софийския университет, в Пловдивския университет, в Бургарския университет. А, но и също бяха поканени доста институции. За До сега а, нещо не им е интересно. То е. Да. За сега, да. Надявам се да... Ми, да се надяваме наистина след тези тежки инциденти, а, които даже бяха поредица, най-тежкия най край своги, а, да се надяваме наистина, че и, и цифрите, които говорят всеки ден, ще а, следим какво се случва и каква ще бъде реакцията. Скоро е тази а, конференция, като че ли точно покрай този инцидент а, и а, така альтернативното разследване на института и Бойко Борисов сякаш като че ли за първи път така ви спомена, чу за вас и така Али... даде някаква надежда, че ще се обърне лично, внимание. Лично на Бойко Борисов а, сме пращали, да. може би, около 10 писма и предложения и, и какво ли не, какви ли не документи. А, но ние самите, между нас, като сме си говорили, а, сме си го казвали, че няма начин. В един момент той ще обърне внимание. Не говорим конкретно за Бойко Борисов. Дори и друг да беше на неговото място аз съм сигурен, че ще е да работи по същия начин. Независимо кои са на власт, защото, защото самата система е грешно направена. Да, няма, точно. няма как. И ето, И за се толкова много жертви, наистина. Се И за първи път внимание. спомена той така да за такъв да. орган. И надяваме се сега, че ще го направят този орган най-накрая. Ние като организация ще сме отстрани, ще сме коректив. Да. Нещо, ако ние е, както трябва, ние ще сме първите, които ще го кажем. Пак казваме и повтаряме, вашите амбиции не са да влизате и да ставате този държавен върховен орган. Не, не. Значит, Това е взимане. Абсур... Защото трябва... много хора, разбрали и недоразбрали, да. те жадни за власт, искат и те там да влязат, да лапат. Нали? По български казано, на груб жаргон. А, и такива обвинения чухме и други но а, наистина интересно ще бъде ще бъдат и интересни резултатите от тази международна конференция, защото когато чуем а, най тези, които са най-напред на живо от извора, както се казва, те как са го направили, техните критики към нас. М макар, че ме е насълния, В смисъл? Веднага мога да дам пример. А, един от най-големите архитекти и а, специалисти по градоустройство Янгел беше в София. Той каза, че нещата не се правят правилно. Каза по какъв начин трябва да се правят нещата и в София продължава да се работи по същия начин. Стари. Да, но за съжаление няма, нямаме друг инструмент. Натиска трябва да продължава. Вие го правите, а аз няма да спра да повтарям към хората, че и ние всички останали трябва да се включваме към този натиск. А, с недоволството си, с протеста си, ако така, щете. Ето, хората да в Швеция да са изнасяли масите от трапезарията не, в Холандия, си. Да. А, в Холандия, да. А, по нашия си начин трябва да го намерим. Благодаря ти, така. че беше студиото. Ще очакваме новини от тази международна конференция. Дори се надявам а, да има и наш представител на телевизията там, за да може. Пак казвам, от извора а, и се надявам да видим и, ако не Бойко Борисов, то доста отговорни лица на тази конференция. Надяваме се, че този път поне ще поемат своята отговорност и като отговорни хора, не като хора, които работят в институция, като хора, като личности, ще проявят своята отговорност и ще. Поне ще присъстват на тази конференция, пък вече по-нататък ще видим и okay. ще съобщим как продължават и вашите акценти, вашите приоритети през годината. Благодаря ти за участието. Желая успех. Продължаваме нататък в предаването. И в края на сутрешния блок във вторник, както ви обещах, ще обърнем внимание и националните теми от а, печата. А, всъщност не остана време а, с Михаил Попов от, от, от Безопасни улици от Валя, от Института за път на безопасност, да коментираме оставките на министрите. Но по косвен начин, всъщност, а, а, той каза, че не може с обвинението само към шофьора и с оставките на трима министри нещата да се оправят. Да, отиват си трима министри, идват някакви там е, други, но е, Агенция пътна инфраструктура продължава да работи по същия начин, институциите продължават да работят по същия начин, т.е. да не работят или да работят неправилно. Нищо няма да се промени с оставките на трима министри, ей така, за някакво удовлетворение на пострадалите, на хората, загубили близките си. Но такова удовлетворение всъщност никога няма. Ето го, вестник Труд, Бойко Борисов, след заседанието на Коалиционния съвет. Политическата отговорност трябва да се понесе. Да, трябва, но тя няма да промени смъртността по пътищата. Премьерът постави задача на цветанов и сидаров да осигурят подкрепа за промените в кабинета. В четвъртък насеме трите оставки. Политическата отговорност да се понесе. Това каза премьера Бойко Борисов. А задачата на Цветанов и на Сидеров е да осигурят парламентарната подкрепа за промените в кабинета. Вдясно, Румен Радев е първия български президент популист, разделя нацията. Външно политически не е никакъв фактор. Това избълва президентът Росен Пленелиев по адрес на своя наследник на поста. Телевизията не се е споменава по коя. Аз мисля, че всички трябва да пазим авторитета на бившия държавен глава, дори когато той самия не знае как да си го опазва, отвърна подобаващо Радев. За тази престрелка прочетете на страница четвърта. Технически срив блокира посолство в Лондон, българи пътуват стотици километри, за да ви... видят една бележка на вратата. Проблеми с българските граждани в Великобритания от вестник Труд. Стандарт. Местят кат до баретите. Нова система ще регистрира колите. Пак по нашата тема. Кат може да се премести до баретите в Варна, а не във Врана, простете, на огромна територия край Цари шосе, където се помещава и жандармерията, всички го знаем това място, ще се пренесе и път на полиция, която обслужва София област. Идеята е коментирана а, от а, предложения за вътрешен министр Маринов има и експертност да се направи реформата. За нея намеква заместника на премиера Бойко Борисов Цветанов. Какво казват те? В Дървеница, където се намира сега КАТ, няма достатъчно пространство, а, към площадката на КАТ в на София е имало и претенции от реститути за собственост. Да, а, темата касае повече София, а, но разбира се е важна и за цялата страна. Тук са тримата нови министри, които в случая в стандарт се подчертават, че са експерти. Още трима експерти кабинета. Враца прати свой кадър във властта. Петя Аврамова е цар на преговорите, твърди стандарт. Професионалист най сетне поема МВР, а именно Младен Маринов, който никога не влиза в конфликти, а по дипломатичен начин ги решава. И в Благоев град с първо министерско кресло Александър Манолев пък е английски възпитаник. Значи пак така на дипломацията а, ще се залага. А той основен приоритет му е да подпомага средния бизнес с евро пари. Добре звучи, да им пожелаем успех. А от стандарт завършвам с тази симпатична снимка на първа страница. Симпатична, защото си виждаме нашия симпатичен Бербатов. Звездата Димитър Бербатов облече екипа на Берое, но не за двобой от първа професионална лига, а за да помогне на благотворителен спектакъл под Аязмото. Полза на това детенце. А, това е всъщност от а, стандарт. В а, Меридия Мач виждаме Божинов. Той пристигна с звяр 577 конски сили. Божинов почна с ботев врата. Та там се появил нашия а, с а, този въпросния звяр. Кола ли е, мотор ли е, не знам, но много мощно било. Усещам, че това е моето място, обяви нападателя пред фенове. Триумф, Франция отново вдигна титлата след Холандия. А силен старт на нашите гимнастички втори са след Русия, Русия, която си е най-голямата сила, и от Воля този красив мъж. Богдан Кючуков срещу Финландия играхме с страх на страница 18 и 19 не е този красив мъж, не е Богдан Кючуков, но е цитиран на 18-та и 19-та страница. Този мисля, че се казваше Пламен Константинов. Джокович вече има 14 трофея от големия шлем и той триумфира с тази 14-та титла. Това е от прегледа на печата във вторник. Така се разделяме в сутрешния блок. Бъдете с нас и утре в 8 ще има още интересни гости. Утре даже са повече. А, така че бъдете с нас, за да научите още интересни и важни неща. Довиждане, до утре.